Спорът за името между Скопие и Атина навлезе в нов решителен етап. След като Атина изпрати проект за споразумение с гръцките предложения за името, Скопие отговори и също изпрати в гръцката столица проект за споразумение. След няколко дни мълчание, премиерът Зоран Заев потвърди, че от Гърция е пристигнал проект на споразумение, а Македония също е изпратила в Атина свой проект. Заев отказа да каже какво включва гръцкото предложение. Съобщи само, че македонският проект съдържа единствено технически аспекти на структурата на международния договор. Нашата спогодба има повече международни формулации на такви международни договори, заради тоа што формулациите во делот на името, употребата, широчината, не знам, идентитетските прашања, кодовите или слично, се уште се на маса за преговори. Така да тие се оставени празни по линия, како што се оставени и од грчка страна. В досегашните си коментари по темата, Заев избягваше да назовава конкретно предложение за име, но даде индикации, че страната му би приела име за всеобща употреба, което включва географско определение. Но отказа да говори за евентуални промени в Конституцията, тъй като това не било необходимо. Вместо това предложи международен договор, който да регламентира всички спорни положения между двете страни. В четвъртък в Скопие пристига гръцкият външен министър Никос Кодзиас, който ще преговаря с македонския си колега Никола Димитров по гръцките предложения за бъдещото име. Гръцки и македонски медии написаха, че те съдържат 5 варианта за име на бивша Югославска република Македония, като във всички има думата Македония. Скопие и Атина трябва да разрешат спора за името, за да може Гърция да оттегли възраженията си срещу приемането на съседката си в НАТО и Европейския съюз.